E consta tiny mini ação, mas uma e nesse caso te irem food draft. Se dem nice. E tu que se mene e din de tu novo vich a futebol caso se caso se Dido. dido. Se é Oscar, se pá não tô é. Zmi, vai. Bez desse cambês. Se é arte de uma guilfe, seguro que são. Não, primeiro é suave futebolista. Este tipo Opa, de esquerda, opa, bate. o bot que tá com Deixa bot. eu dizer mais, menino. Estiga Como? companhia, tu dizendo. Mano, deve que atacar. Estou a usar rating a lista de publiar. Dobre, ti bo curtuata ili voris. Curtoas bem por outro. Mãe, já é umas presas o que das dez. Não te vão te falar, menino, me preche. Mamuris. Da. Sam ce mine le pot bești în formă. Tka! Cristiano Ronaldo! Иди до тук само се прави на пик на той, ако му беше името Оди, баба, ме съм чака на парляка. Чоко Парляка. Айде, пае или пае? Пае или Уилям, ще иска да кажа. Уилян. Пае или пае? Сега, Ариве! кой ще взема аз? Искам някой по средата да ми играе. Така, уиш на ни. Защо викаш така? Легендичка. Защото се връзва, че дявам с този, с Кристиан. Смешко. Кристиано! Маркус Ериксен, Кристиан Ериксен. Yes, бе! Come on, baby. Дидо вика, come on, baby. 186 кейн, брат. 186 клад рейтинг, Да, бе. ети Оскар и Азар. Еми, направихме горе-долу при мен. При мен Опа, легенда! състава е под всякаква Критика. висока, много висока класа. Сега Жорди Алба да иде при мен. Даже още не съм се направил резервичките. Сидьома не. Жорди още играе на И позиция. тук някакви И Давид Луиз Иличич. дойде при мен. И вижте, дами и господа, какъв състав. Сега, ако не пием. Това ще бъде позор. Да, може би. Аз Рашко. най-най-най-добре познавам позора. Изпитвал съм да много пъти. Ти знаеш, че после си изтегля пак опенинг, дето се отварят само пакове. А, много е тъпо, аз го изтеглих, много беше тъпо. Що? Ми, тъпо беше. Що? Безсмислене. Пак. Уж пак. Опенинг. Еми, толкова е. Ми то. А? Просто. Някакво много тъпо. Вижте, 2 на 2 на полуфинал. 3 на 2 те водят ПСЖ-то и изравняваш и обръщаш. Ибракадабра и Санчес, Алексис, много добре. Сега. Сега Вилярреал, тук. А ние гледаме тук на телевизора Тотнъм срещу Челси. Едно на едно резултата. 48 минута. 50-те, простете. Дидо, я отвори средния пак. Чувал съм, че на Вижте, късмет. червен патна пак на фул. Грималдо е това. Но. Аз не съм средния. Тук да кой ще пакнем. Морган Шнайдерлин. Оф, аз си помислих, че Погба. Погба. Сега да видим Дидо кой ще пакне. Червен. Нов. Аденор. Абденур. Еми, Аденор. Аденорката. Абденур бе. Да, все тая. Бе, добре се получи драфта. Да, спечелихме, което по-важно. Еми, Чакай, чакай. това е радиатор бе. И не можахме да намерим нападател, който да сложим. Играе пак със същата формация, защото нямаше кое друго да избере. Бата. Оу, и тук е Санчес. Но и добре. Диел Коста. Тук Ричкард. Рикард бе.
Добре. Ръчка, ръчка. Дино само мръчкаш. Спри да мръчкаш. Сега ми е по-интересно. Бело или... Ай, аз тук някой взема Маркино взема. Гледам само с дето Роналдо, що си усвоил така. Ще ми диди централен нападател, трябва да служа и Гоин. Но аз пък правя... И Челси в този момент вкараха. Да, топ-топ. Челси вкараха. Сега го видяхме. Трябва да видим какъв е гол. Много проста грешка от играчите на Тотнам. Много лесно бе отнес стъпка за тук. И контрата бе изобразена по един много красив начин. Паскал Уилям, той с удар и топката е вкуширила в главата на... На кой беше това? В кръка на Ян Вертонген. Аз трябва... Ти колко трябва сменяш? Аз трябва сменям трима. Виктор Музес след като... Вие съм направих драфта, бе. Аз един сменям. Еми, 1-0 за Ница. За... Игра с Ница и 2-0 за Ница. 2-1. Браво е! 3-2. И тук ще е дабна. Обичам да правя. И гола за хазин от Виктор Музес. Не, я съпсвам като автогол. И съня го славам на място на ТОС. Победа! Като дидо се случо. То спиха дидо. По улиците скита се. Аз ти спиха дидо. Чувай, не мога да чуя, И сега Райан Гикс, дами и господа, на вашите екрани. Цъфу, Мюллер. И победа срещу Смутон Селона. Сега приемем Внимайте, не кажеш, легенда. И Дидо пак на легенда, дами и господа. Виейра. И Дидо е бахнига на стеята. Гързачки. 19-та легенда това е за мен. Уху! Аз ще има да пия водки докато там мина. Е, ти може две легенди се става. Дебройне. На Дидо му се падна Кевинчо. Дебройне. Който е доста силничок. Това бе един много добър драфт. Пък за мен 91 кемистри. Мишо, само... И добре, дами господа, падна ми се... Не, падна ми се Давид Луис, което не е зле. Чакай ми лъба. Ко правиш, бе? Чай, къде отиде Давид Луис? Същата работа, така бе. Чакай, я видим някой. Някой. Марсело. Ма не. Чакай. Сега ще направим едно нещо, което може би ще стане полезно в нашия случай. Получи се. Това аз го изобретих, не този до мен дясно. Ей, не ми ниц така. Марсело ще играе със сигурност. Той е един много добър лавбек. Лавбек? Ми какъв е бе? Лавбек. Еми. И сега да започваме 186. И с този драв, след като го приключим. И след пак където ще отваряме, ще приключвам клипа. И както видите, клипа Челси ми вкараха. И с Алекси Санчес, двамата информ, Педро. Само информ, виж, само информ. И легенда. И бачва. Димпик ма с Кримор, Диего Коста или Кристиан Бентике. И тук за малко Челси да направят нещо. На матча. Сега... 2-3-0 бих Ювентус. Продължаваме в следващия кръг. Диего Коста. Мишо, много добре се представя. Лаказет ми вкара, но не ми пука. И Марсело. Лаказет. Марсело също е много добър. Сега United. Е финалът на самата истина. Аз ще отворя пак средния, нали? Да. Както не си ми накъпнете. Само понякога. И, и бившият играч на Юнайтед Андер Ерера вкара. Информ. Чалканово. Юнош Мали против. И ти ли ще да кажеш Чалканово? Ще да кажа Чалханово. А то път обещавам, че пак... Пиер Емерик Обомеянг, дами господа. Но... Не е информа, но... Сега, дами господа, да видим Дидо дали ще направи нещо. Мувембър, нов...
Мувембър Ибрахимович. И дами господа, отидоми пак на Мувембър Ибрахимович и Дефо. Информ Джереми Дефо. И какво направи Дидо в този момент? За пореден път аз му паквам силни футболисти. Да, пак само съм... дето... Паквал съм му легенди и Роналдо Есте. И аз съм си паквал Роналдо Есте. Ма аз ти го пакнах. Дами господа, това ще беше от клипчето и чао.